какъв е радиационният гамафон в помещението, в което се намираме сега. Той се колебае между 0,09 и 0,11 микросиверта за час. А сега ще провериме, ще се промени радиационния гамафон, ако поставиме приемното устройство на апарата в издълбано в блокче ИТОН гнездо 0,074, даже малко по-ниско от това, което измерихме в помещението, 0,076, 0,068. С други думи, това измерване идва да ни покаже, че фоновото излъчване на ИТОН във всички случаи не надвишава нормалния, естествен гамафон в средата, в която всички ние живеем. Предполагам, че колежката сега трябва да ни плаща повече, когато е махната капачката. Но веднага можем да видим, че гамафон от 0,11 стана на 2,1, т.е. едно сериозно превишение от порядъка на 20 пъти спрямо естествената радиоактивна среда, в която всички